Имам няколко думи, които искам да ви кажа. Че в момента в този си вид акта дава твърде широка дефиниция за това какво е интернет престъпление, според която потенциалните закононарушители сме всички ние. Тъй като не е пряко упоменато какво точно е нарушение на авторските права в интернет. Това от своя страна ни поставя в позицията на хора, които могат да бъдат следени без никакви правни основания, тъй като за да установят нашето престъпление е необходимо те да наблюдават какво правим ние в мрежата, какво теглим, кои сайтове посещаваме, което поставя абсолютно всичко, което правим под някакъв контрол и под някакво наблюдение. По този начин ни бива нарушена нашата основна свобода на личността. Това е право, което ни се гарантира и от Конституцията и от европейското законодателство. Също така, нашето право на неприкосновена лична кореспонденция бива нарушено, тъй като Facebook, Skype, всякакви такива социални мрежи, формирования за чат в интернет, каквото и да е, пак биват поставени под някакъв контрол, като включително имейлите попадат в графа инструмент за извършване на интернет престъпления, което е много интересно, как всяко действие, което може да доведе до нарушаване на нечии авторски права, всеки продукт и програма всъщност влиза в графа престъпление. Всеки, който е създал такъв продукт и всеки, който ползва такъв продукт, е в графа престъпник. И всеки ден, пишейки един имейл, ние влизаме в графа престъпници. Също така се пренебрегва и конституционният принцип, според който ние сме невинни до доказване на противното. Защото за акта вече няма значение какво си направил, дали ти си бил на този компютър и така нататък. За акта е важно какво казва твой интернет доставчик, че ти си регистриран потребител на интернет, след което ти имаш този трафик и си осъден. Няма никакво значение какво се е случвало и дали на практика можеш да докажеш по някакъв начин, че ти си платил за нещо, това би те уневинило, но ако не можеш да докажеш дори да си платил, отново си престъпник. Просто някаква много странна пародия на закон е това. Също така акта нарушава неприкосновеността на нашите лични данни, защото в акта влиза една графа, според която всеки, който се води престъпник според акта, данните му могат да бъдат, трябва да бъдат предоставени на корпорациите и авторите, чието авторски права са нарушени. Както знаем, нашите лични данни се ограничават едва ли не до ЕГН, адрес, място на живеене и като цяло. В крайна сметка всичко, което те могат да предадат е нашия социален живот. Нашите данни, Facebook, нашите социални контакти, всички тези неща могат да попаднат в ръцете на кой да е, който е заявил, че ние сме нарушили неговите авторски права. Което не мисля, че е правилно. Мисля, че може да доведе до много големи измами и ние сме поставени под ударите на един закон, който на практика ни ощетява и на практика ни бива много. Също така бива ограничено и нашето право на достъп до информация, защото всеки един торрент тракер в момента според българското законодателство ние имаме право да ползваме, независимо кой е автор, независимо как е качено, тъй като ние сме обикновен потребител, който няма комерциална цел, не искаме да продаваме, ние просто искаме да се информираме и образоваме. Според акта ние нямаме правото да се информираме, нито имаме правото да се образоваме, защото това е престъпление. Също така акта противоречи на множество от действащите в момента закони в нашата държава и тя превръща един вид в глобално средство за контрол. Вече няма никаква анонимност и свобода в интернет. Пред акта ние всички ще станем поредния файл в един огромен компютър, една база данни, в която ще водим по име и съответно те ще знаят всичко за нас и ние ще бъдем просто поредните в списък, които могат да бъдат използвани при нужда. Това според мен е една свобода, която ние не трябва да оставяме да ни вземат, защото тя е една от малкото свободи, която наистина не е останала. Благодаря ви. Той струва много неуспешно. Да се отдържа евентуално. Права, които...
МВФ, Международния валутен фонд, е създаден от Федералния резерв. Същите фамилии, 7, които образуват Федералния резерв, образуват Само последно да изчупите професията, че да се не затворят. Айде, па-нека ни затворят. Перник казва не на акта! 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 Там едва ли има някой. Не на акта! Не на акта! Дал църквата. Ти знаеш ли какво пише закон? По време на протеста не трябва да има маскирани хора, примерно. Има маскирани хора? А, да. Не са Много ми каза вчера полицейския синдикат на гръцките полицаи. Искат да арестуваме кредиторите на Гърция. Това ли са? Що се им давали край? Ето, да изчистим България от буклуци. Това как свират ушите вече. Нямаме. Няма. Торбата в мене. Няма да нас. Няма.